Сега отиваме към пореден инцидент с домашно куче, което в случая е нападнало, обезобразило и ранило сериозно мъж, който е тренирал за маратон. Станало е в района на река Струма, където има множество места за пикник, очевидно на място предпочитано и от семейства с деца. И това още веднъж е тема за контрола, за отговорността, за санкциите. В случая, който ще видим, мъжът, докато тича, е нападнат от едро куче, ранява го на множество места, по чудо не се стига и до нещо по-страшно. Боди камерата на маратонеца успява да заснеме самата ситуация и конкретното нападение. Ще има ли санкции за собствениците на агресивното животно? Ще се прилага ли законът? Антон Чавдаров по темата. Добро утро, Тони. Вижда се, че няма, в кадрите, че няма намордник кучето и повод ли не е имало? Каишка. Много, много тежък разказ предстои на Ивайло Атанасов. Ние сме с него. Добро утро, Ивайло. Как се чувстваш първо? Добро утро. Ами, бих казал, че се чувствам по-добре, отколкото очаквах да се чувствам два дни след това нападение. Така че... Разкажи ни какво се случи, как всъщност е нападна това куче? Ами, то се случи по време на моя тренировка за предстоящ маратон покрай река Струма, на дигата на Струма, място, на което се провежда едно от двете състезания в Кюстендил, Струма Рън. Другото, Осло Рън, аз съм с такава тениска в момента. Нали, няма много бегачи в града, но ако има, те, голяма шанс да са бягали там и да познават мястото. И просто в края на трасето, където трябваше да започне връщането си обратно към старта, нали, нямаше други хора, освен мен и моята приятелка, която беше за щастие по-назад, сравнително далече. Се появи една жена встрани в мъглата, видях от началото. И в следващия момент видях, че тя се напряга. Въпреки че аз я поздравих просто, започна да вика нещо. И явно, нали, това беше нейната реакция заради кучето, което тя знаеше, че разхожда там. Ти все още не виждаш? Все още не бях видял кучето, понеже, нали, виждам човек и кучето е малко по-ниско от нея. Видях, че има едно малко куче около нея и, нали, не виждах причини за притеснение. В следващия момент вдясно от нея, така на може би 10 метра, видях, че тича към мене, е доста по-голямо куче, което вече ме притесни и аз веднага спрях и се обърнах, за да го посрещна. Каква беше първата ти реакция, като видя кучето и какво се опита да направи? Ами, виждаме, че с ръката се опитваш да... Аз веднага спрях първо, понеже знам, че като е толкова близо, нали, няма смисъл да се опитвам да се отдалеча. Чух го, че ръмжи заплашително, което не звучи добре. Нали, не. Обикновено овчарското куче ще се опитва да лае, да те прогони и, нали, с него може да се разминете по някакъв начин, особено когато си така енергичен и решителен човек, и бих казал и мъж, понеже, нали, овчарско куче с дете или с жена също може да нанесе сериозни поражения. Но това куче беше просто... ръмжеше агресивно, никакъв лай, само се приближаваше. В последния момент, като беше вече съвсем близо до мен, дигнах ръка, за да създам някаква дистанция. И може би затова не успя да ме захапа за врата, ме захапа в началото за дясното рамо. Къде са другите нахапвания? Ами, след като ме захапаме събори и успя да ме охапя още веднъж, като в последния миг аз успях да се свия, така и ме захапа за главата. Иначе предполагам, че се целеше във врата. А стопанина в този момент какво направи? Ами, жената, която го разхождаше, се опита да дойде по най-бързия възможен начин. И след второто захапване успя да го хване и да го издърпа. За щастие успя да установи някакъв контрол върху това куче, понеже аз въобще не бях убеден, че това ще е възможно, понеже кучето е огромно. И да, аз при първа възможност се изправих и се отдалечих колкото мога. Тя го задържа, така ли? Задържа го така встрани. За какво го задържа? Той имаше ли изобщо повод това куче? Имаше, мисля, някаква веришка, за която го държеше, но кучето беше пуснато абсолютно свободно. И, нали, очевидно жената знае, че кучето е опасно, понеже тя веднага реагира, така че да ме предупреди, че ще ме нападне. Попита ли я ти
защо кучето е свободно и защо по някакъв начин не е... Това беше единствения въпрос, който си задавах, понеже го задавам много често на хора, чието кучета ме гонят, нали, обикновено не с такива последици. И тя каза, че просто не очаквала там да срещне хора, което, нали, е много интересна логика, понеже това е публично пространство, покрай реката. Навсякъде може да има хора. Нали? Не просто хора, може да има деца, може да има възрастни хора, които в тази ситуация бих казал, че или щяха с много по-сериозни наранявания, или дори може би мъртви. Какви са нараняванията ти сега? Виждаме лепенка на главата, мотива ти. Ами да, такива рани не се шият, те само се превързват. Смениха ми вчера превръзките и общо заето чакаме да заздравеят. Бият се инжекции, бият се антибиотик и така. Надявам се да мога да потренирам някои седмици преди маратона, за да не бъде съвсем празна разходката ми до Валенсия. Чакаме да оздравееш и чакаме, разбира се, и реакция от институциите в крайна сметка, за да може такива случаи да не остават без последствия. А Тони, то няма ли никаква реакция? Полицията разпитала ли е собственика на кучето? Прокуратурата ползва ли текстовете, каквито съществуват в момента за носене на отговорност на куче, ако то причини такива вреди? Човека сам ли ще търси обезщетение по частен път, за да се знае, че едно такова нападение може да ти струва 5 или 10 хиляди лева, колкото каквито санкции се присъждат в други държави, не в левове, а в евро? Или всички чакат случая да е с дете и да е убито дете, защото такова голямо куче наистина може да убие дете? Уведомихте ли вече органите на реда и ще търсите ли правата си по съдебен път? И аз, след като се отдалечих от инцидента малко, реших, че трябва да се обадя да подам сигнал, че има опасно куче, защото можеше да се случи по-късно някой друг да нападне, нали? С идеята, че, примерно, полицията ще дойде да провери за какво става дума, но те всъщност ми казаха, когато си изкара медицинско, което може да стане само в делничен ден в Кюстендил, да отида да подам жалба. Така не ме питаха дори точните координати на мястото, на което се случва инцидента, така че... А точно за кучето питаха ли? Как ще го установят после кое? Ами не ме питаха. Питаха ме само каква порода е, но аз не разбирам от породи. Нали, беше някаква порода убиец. Нали? Не беше овчарско куче, примерно. Или ловджийско. Те са доста по-малки. Беше някаква порода обучена да напада. Ще търсите ли правата си в съда? Ами, аз не се интересувам, нали, да, от съдебни дела. По принцип, полицая, който ми се обади, ми каза, че това може да се отнесе към прокурор от тях, след като подам жалба. Аз лично не мисля да се занимавам, понеже това е единичен случай. Реално, постоянно имам проблеми с кучета. Особено в Кюстендилско, когато тренирам. Тук има трасе на вече несъществуващия маратон, по което постоянно има инциденти с кучета. Нали, човек не може да се занимава с всеки отделен случай. Това просто беше едно, бих казал, изключение, че най-накрая едно от тези кучета, които ме преследват, успя да ме хване и нанесе поражение. За съжаление, благодаря ти, Ивайло Атанасов, с неговия разказ за случилото си от Кюстендил. Да, ами ако няма санкции, кучета ни ще продължават, друг ще е нахапан и ще имаме още включвания. А преди санкции, ако няма жалби? Просто ще констатираме. За такива случаи, да. Без да променяме. Без жалба няма как да има последствия наистина. А иначе това, което каза събеседника на Тони, че не се шият такива рани, те не се шият, защото обикновено са дълбоки и няма как да се затвори, правят се тежки инфекции. Изобщо не са просто едно ухапване случай като този. Добре, отиваме.